Добър вечер, уважаеми зрители! Точно в 18.30 започва централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Диляна Добрева. Вижте акцентите от днес. Пожар в пътническият влак София-Варна малко след гара Каспичан. По чудо се размина без жертви и тежко пострадали. Разследващи установяват причината за инцидента. Младежки дом Шумен с нов директор. Диана Христова поема поста с идеи за нови фестивали и клубове. Пример за доброволческа инициатива от детска градина Изворче. Десетки се включиха в традиционната кръводарителска акция «Капка по капка. Живот». Повторен оглед на изгорелия при пожар пътнически влак София-Варна. Инцидентът стана снощи малко след гара Каспичан, като за щастие няма жертви или пострадали. Вижте подробности в следващия репортаж. Пожар избухва в първите два от общо 4 вагона на пътническата композиция София-Варна. Инцидентът става малко след 19.30 часа на около 2 км след Каспичан. Огънят се разразил изключително бързо, но за щастие пътуващите над 30 души успели да се евакуират на време без да има пострадали, след което са извозени с автомобили на пожарната и БДЖ. Добре, че имаше млади хора, сама носели на ръце от влака долу, защото имаше голям насип. И после, като минахме от другата страна, като почнахме да се търкаляме, направо ужас беше. Ако не беше един човек да ме свали, нямаше как и да слезем, защото супер неудобно от тия старите влакове въобще да се слезне при такава ситуация. От вашия вагон ли тръгна? Не, аз бях в трети вагон, тръгна от първа клас. От първа класа тръгна, не от локомотива, защото той беше цял. Един от машинистите е пострадал леко при откачането на локомотива от горящата композиция и е с травма на едната ръка. До по-голяма трагедия не се е стигнало благодарение на адекватната реакция на пожарникар от Варна, който пътувал във влака. Колегата поглежда, вижда, че започва пламъчно горение. Веднага се ориентира, търси ръчната спирачка на влаковата композиция, дърпа ръчната спирачка на влаковата композиция и се опитва да евакуира пътниците, като в същото време и да гаси с прахов пожарогасител. Силата на огъня изпепелява първите два вагона и част от контактната мрежа. Пристигналите на мястото екипи на пожарната успяват да потушат пламъците. Съответните технически прегледи и ревизии са в нормите. Това сме го видяли на място. Така че комисията, която е назначена за разследване на случая, те първо ще установява причините. На изгорелия влак е извършен втори оглед, а вероятно пожарът е възникнал във вторият вагон. Точните причини, довели до инцидента, са в процес на изясняване. И още по темата, окръжният прокурор на Шумен Орлин Куздов определи като бърза и адекватна реакцията на персонала в запаления влак. Той благодари на пожарникаря, чиято намеса е предотвратила трагедия. Към настоящия момент е образувано досъдебно производство. За това, че е унищожено имущество на значителна стойност и пожара е представлявал опасност за живота на пътуващите. Предстои изясняването на причините, назначаването на пожаротехническа експертиза, експертиза във връзка с движението на влака, разпити на свидетели и след това, ако има интерес от обществото, ще ви уведомим за крайния резултат. Но към настоящия момент да се благодарим на всички жертви и пострадали лица от този инцидент няма. Младежки дом Шумен с нов директор. Диана Христова заема поста и ще встъпи в длъжност на 7 ноември. Тя е избрана след конкурсна процедура. Диана Христова има дългогодишен опит в сферата на театралното изкуство. Доскоро беше заместник директор на драматично-кукления театър Васил Друмев. Завършила е висшето си образование в Шумен, специалност предучилищна педагогика. Има и придобита квалификация по театрознание в НАТФИС Кръсто Сарафов. Визията и за развитие на младежкия дом включва повече работа с младите хора, нови фестивали и клубове, веднага след като мащабният ремонт на сградата бъде завършен. Младият човек все повече, освен творческото му развитие, би следвало да обърнем поглед и към другата част от неговото личностно развитие, кариерно. Говорим за неформално образование, което все повече намира така
приложение в ежедневието на младия човек, компетенции, които той може да усвои и да ползва в ежедневието си. В емисията новини следва пример за благородна и безкорисна инициатива. Акция по кръводаряване под надслов «Капка по капка живот» организира детска градина «Изворче». В нея се включиха служители, родители и доброволци. Вижте повече в следващия репортаж. Доброволците през тази кампания са повече, отколкото в предишните. Аз преди години имах нужда от кръводаряването много сериозно. На мене тогава ми помогнаха и реших да се включа в тази добра инициатива, в това добро дело. И съм сигурна, че тяхната кауза, това е кауза, която спасява живот. И като баба в детска градина Изворче съм с добро, с отворено сърце винаги да направя нещо добро за всеки един човек, който е на земята. Инициативата е вече традиционна и е прекъсвала само по време на COVID-пандемията. Идеята възникна много спонтанно, когато трябваше да се помогне на едно детенце в беда. Това беше преди 9 години и от този момент до сега, всяка година в навечерието на Деня на дарителя, ние правим тази кръводарителска акция с прекъсване по време на пандемията. Тази година, този момент, се опитваме да я възстановим и за мое щастие желаящите да дарят кръв са между 35 и 40 човека. Целта на инициативата е да подпомогне отделението по трансфузионна хематология към МБАЛ Шумен. До сега в акциите по кръводаряване са участвали повече от 300 дарители. Църквата отбелязва Архангелова задушница утре, денят, в който православните християни отдават почит към починалите. В съботния ден от община Шумен организират допълнителни автобусни линии към градския гробищен парк. Допълнителни автобуси ще бъдат осигурени за Архангелова задушница тази събота по линия номер 14 до гробищния парк, информират от Шумен пътнически автотранспорт. Началният час на тръгване на първият рейс е в 6 часа и 15 минути от обръщача в квартал Боян Българанов. Автобусите ще се движат през 15 минути, като при необходимост интервалът може да бъде намален за по-голямо удобство на гражданите. За гробищния парк в Шумен могат да се ползват и автобусите по линията Макак-Царев Брод. При заявено желание от страна на пътници, автобус номер 7 за Див Дядово ще удължава маршрута си до гробищния парк в квартала. Кръщене в село Вехтово. След повече от 20 години, днес за първи път, момиченце на 3 месеца бе посветено в православната религия. Вижте повече в следващия репортаж. Това са Мерлин и Жулиана Сенови. Заедно са от 4 години и имат 2 деца. Църквата в село Вехтово те избраха да кръстят малката си дъщеря Деметра. Елена Осахме на Отца и Сина и Свечия Дух. И се рявам да слушам заслушава вярата, дай друго душа за моите очи, точно така. Младите родители са вярващи. Надяват се и децата им да повярват, когато пораснат. Вярвам, че по този начин Бог ще ги пази много повече, отколкото когато не си кръстен. И аз го мисля по същия начин и вярваме в Бога. А вие кръстени ли сте? Много скоро, живот и здраве, тъй като те първо започнахме да... Не, че започнахме, от 4 години започнахме да вярваме. По-големия батко на Деметра, Мерт, ще бъде вкръстен през лятото на 2023 година в новата църква в селото. За първи път от много години насам в селото имаше кръщене. Това си е събитие, където рядко се случва в селските църкви. За съжаление, днешно време храмовите са в селата обезлюдяват, но съм благодарен на тези млади хора, че решиха точно в този храм, нашия храм, да си кръсят детето. Младото семейство са склонни, след като всички се кръстят, да сключат и църковен брак. Това беше централната емисия новини на телевизия Шумен за днес, 4 ноември. От мен, Диляна Добрева, и от екипът на телевизия Шумен, приятна и спокойна вечер!